Тази неделя се изиграха мачовете от 5-ти и 6-ти кръг на неделна лига на борците по мини футбол Враца. Залата на природа математическа гимназия академик Иван Ценов се получиха страхотен добой по мини футбол с много обрати и класни отигравания. Един от фаворитите Партизан взе своето с 2 победи срещу Игри с Махала с 8 на 3 и Атлетик с 6 на 4. Капитана Вълвов остана много доволен от това, че отбора се скачи на върха в класирането. Лигата е доста добра, нали? Всички отбори са много равностойни и всичко е до шанс и добра игра, организация и това е. Вашия отбор винаги сте били така един от фаворитите, но до сега не сте печелили първо място. Очакваш ли в момента да спечелите това първенство? Надявам се, за очаквания ще видим към края. И играме добре, всички се сбереме за другите три матча. До боя с Атлетик губехте в резултата, обърнахте го. Еми, много труден матч. Всичко е до топката, е кръгло и в женски род, всичко се... Не мога да се предвидят мачовете преди това, но хубав матч стана. Момчетата са добри и ние показахме характер и затова победих. Най-добрите отбори са в предната таблица на класирането. Армейците, след тех Младост, въпреки че не мога да ги наредим сега, но Младост също така са много добър отбор. Заслужават да спечелят, но ай, топка, кръгло е, върти се и не се знае кой ще спечели. Сега те попитам, предстои дербито срещу отбора на Младост? Еми, нашите шансове са големи. Тук вече зависи от футболистите и добрата представа на всеки един индивидуал. Останалите мачи от кръга с Карабира загубят Фантастико с 1 на 7. Кафето Тим победи трудно с 3 на 2 с Горилат Бойс. В дербито на кръга Младост и Армейсти завършиха наравно 2 на 2. Край на нас победи драматично Атлетик с 5 на 4, а във втория си матч за деня спечели 3 точки срещу Младост с 6 на 4. Армейците пък разбиха с Горилат Бойс с 7 на 0. А Игри с Мехлас спечели първа точка в шампионата, след като завърши 4 на 4 с Фантастико. А временното класиране води Партизан с 15 точки, а на второ място с Армейсти с 13 пункта, а третия Кафето Тим с 12. Неделна лига продължава на 29 април, когато ще се изиграят последните три кръга от шампионата.